Скоци извън рамката. Да използват знанията си практически. Стига с тая теория. Училище от ново поколение. Образованието създава бъдещето на всички нас. Учителя трябва да усеща своите ученици, да топти заедно с тях. Как се променя училищната среда у нас? Децата да се обучават на неща, които ще ги ползва в живота. През следващите минути ще ви покажем различните училища и учители. Там, където робот те посреща на входа. Където редиш пъзел върху интерактивно стъкло в коридора. Ще ви срещнем с деца-изобретатели и учители, чието часове със сигурност се помнят. За уроците от бъдещето разказваме сега. Музиката на Луис Армстронг дава началото на часа по музика в основно училище Свети Патриарх Евтими в Велико Търново. И тромпета. Тази песен се пее много на погребенията в Америка, особено на афроамериканците. Музикален календар, благотворителни каузи и дори лицеви опори. Това е част от арсенала на учителя Добрин Пелтеков, с който той привлича вниманието на учениците си. Това беше първата ми година като учител, когато с тогавашния седми клас. Добре, какво да направя, за да започнете да учите? Защото вече бяхме в Инстаграм. Опитвам се да вляза в телефоните им, да дам информацията по този начин. Един седмокласник каза ми лицеви опори. Викам, добре, ако направя лицеви опори, ще почнете ли да учите? Ми да, добре, окей. И правихме лицеви опори. Започнат да учат. Да, имаше някакво повишение на интереса към материала. В един от проектите децата създават нови инструменти. Един беше саксо-бонго, защото беше комбинация от саксия и бонго. Аз нарекох моя музикален инструмент байре, защото може да свири като байре и може да се свири на него като барабан. Определя се като даскалът по музика. Именно така крещава и блога си, където публикува уроци, тестове и разсъждения. В час по музика аз чувствам по-свободно, приятно. Пуска там по някоя смешна шега, която не може да забравим за около дни и преподава добре уроците с шега. Когато трябва да имаме някаква музика, някакви песни, някакви танци, една масовост, тогава се сещаме за изкуство. Мнозина, гледали филма «Рок училище», може би си спомнят за учителя, който прави своя група с учениците си. Е, случва се и у нас. Преди 2 години Добрин събира деца и създава групата «Хаштаг». В част по музика учим за знаци за алтерация, диез, бемол. И естествено нарисувам един диез на дъската и питам какво е това. И всички, господин, това е хаштаг, нали? И оттам тръгна вместо диез, хаштаг. Избрах музиката, защото според мен, лично за мен, тя е път към нещо прекрасно. При мен винаги на първо място е музиката и след това ученето, обаче понякога това изиграва лоша шега, но аз не съжалявам. Защо лоша шега? Ами, защото мама ми се кара, че имам лоши оценки. Всеки член на бандата сам си е купил личния инструмент, а останалите са дарение. Читалището предоставя помещението. Учителят мечтае да види възпитаниците си как свират на стадион някой ден със свои собствени парчета. Убедена е, че първото от тях ще е за рок, любов и красота. Чрез музика, когато човек свири, когато пее, когато се занимава с изкуство, става добър човек. Обичам ви всички ученици! И докато с музиката си Добрин пренася учениците по целия свят, друг преподавател кани света в класната стая. Калинка Русалова се стреми не само да образова, а да изгради добродетелите у децата. Насърчава приятелството между връстниците, независимо от кой град, държава или континент са. Затова организира виртуална среща между България и Тунис. Всичко е въпрос на усещане. Учителя трябва да усеща своите ученици, да топти заедно с тях. Да почувства кога
може да им разкаже виц или да ги провокира с въпрос. Трябва да вдъхновява своите ученици. Те имат нужда да чувстват, че са обичани. Той трябва да им казва, че вярва в техните успехи. Заради коронавируса сега сме много малко в клас. Обикновено 3-4 деца. Сега дори са само 2. И така си решили проблема с коронавируса? Ами, мен ми е интересно какво правят през свободното си време и защо толкова си обичат държавата? През 2019 година Руселова е сред победителите в конкурса на екипа Teaching Alpha, който поощрява нововъведенията в образователния процес от учителите в държавните училища в България и разпространява техните идеи и истории. Любима за възпитаниците и става седмичната игра Тайн агент, в която учениците се наблюдават един друг и отбелязват добрите си постъпки. В края на седмицата разказват пред целия клас за това, което им е направило впечатление. Държи ме искрата. Държи ме това да провокирам учениците, жаждата им за знания. Това ме държи, защото те го заслужават. Какво искате да говорят за вас учениците, които след 10 години ви срещат на улицата? Да кажат: госпожо, благодаря ви. Още си спомням вашите уроци. Само да ме пригърнат. Прекосяваме границата на България и поглеждаме на север. Виолета преподава музика в Швеция. В училището няма звънец, няма учебници по музика, а кабинетът ти е пълен с инструменти. Първото ми влизане в шведски час по музика като учител в шведско училище беше страхотен шок за мен, защото имаше сигурно 20 китари, 10 скейтборда и това е общо образователно училище. Мен ми стана адски мъчно за децата в България, че не могат да се докоснат. И пак говорим, че аз не казвам, че всички трябва да станат музиканти в никакъв случай, но музиката ще направи живота им по-лесен и по-квалитетен. Учениците участват в избора на програма. Тези дни, например, обсъждали Евровизия и песните в конкурса. Например, 4 или 5 седмици ще работим с ансамбъл. Тоест, ще се разучи една песен на различни инструменти, после ще се сглоби и така. Тодорова е класен ръководител. Задължително е 2 пъти в срока да се среща очи в очи с ученика и родителите му. За да се обсъди всичко, кой от какво не е доволен, как може да се наваксат пропуските. В 6-ти клас учениците трябва да минат задължително, да са минали вече хармоничен инструмент, т.е. китара или пиано, и да са пяли и съответно да са свирили на ударни, за да получат оценка. За пълноценното образование на децата е важно не само кой, а и къде го преподава. Затова отиваме в Бургас, в бившия дом за деца, лишени от родителски грижи, който днес е превърнат в по-различно училище. Учители и ученици заедно създават интелигентна оранжерия, която измерва температурата и влажността и сигнализира при необходимост от поливане. Хранилка за домашни любимци, която се активизира с мобилно приложение. От 2 години учениците работят и върху друг проект, тази количка, която произвежда енергия. И докато пазаруваме, може да зареждаме телефона си. Идеята ни хрумна случайно. Един ден, докато бях в магазина, спешно трябваше да се обадя по телефона, но той нямаше батерия. И нали, много се ядосах. На следващия ден с Руми карахме колелета и забелязахме, че фарът на велосипеда свети, докато колелото му се върти. И се замислихме дали това не може да се приложи в пазарските колички. С остатъчната енергия съхранява в по-голяма станция, която може да помага за различни нужди на магазина, като осветление и отваряне на вратите. Това е нашият соларен дестилатор, с който успяхме да обесолим морска вода в продължение на 5-6 часа на слънце и да получим една чаша чиста дестилирана вода. Получената вода изследвахме в лабораторията на ВИК Бургас и установихме, че водата е чиста, не съдържа голям количество соли, няма нитрити и фосфати. На мен ми харесва повече кодирането, аз лично дори нямам Инстаграм, всъщност като се замисля на телефона ми. Аз повече време седя на компютъра и се пробвам да се мъча с програми, например. Това ми отнемаше време и затова седях на компютъра и писах и след това ядох и се оправях с всичко останало.
И ако си мислите, че след изписването една тетрадка не може да се използва отново, ние ще ви опровергаем. От нея приготвяме хартия, която може да се използва за рисуване, писане и картички, в които също слагаме и семена, които, когато подарите на своя любим човек, той може да разкъса, засади и от тях да протикне красиво цвете. Основно училище Александър Георгиев, Куджака Фалията, получава 300 000 лева за създаване на STEM център за модерно оборудване. Така децата вече имат предмет космически изследвания. Сороците дори им помагат от Европейското бюро за космически образователни ресурси на Обединеното кралство. Ние не искаме да сме различни само за да бъдем оригинални. За мен образованието не на бъдещето, а на настоящето трябва да решава проблеми, пред които ще се изправим в бъдеще. За да може това да се случва, е необходимо ние да подпомагаме децата не просто да попиват информация, както се случва традиционно, а да развиват едни реални умения. Проектът е част от националната програма за изграждане на STEM среда в училищата у нас. Място за обучение чрез методите на науката, технологиите, инженерството и математиката. Училищата могат да кандидатстват за големи проекти на стойност до 300 000 лева, ако имат над 300 ученици. Имат придобит акт за въвеждане в експлоатация след 15 септември 2015 година. Така ще могат да изградят център за млади изследователи, например. Малките проекти на стойност до 50 000 лева ще трансформират и оборудват по-малки по мащаб физически пространства. Една или две класни стаи или кътове в съществуващи пространства. По данни на Образователното министерство, през 2020 година са финансирани 263 училища. Своге. Близо 500 ученици от професионална гимназия Велизар Пеев тази пролет имат куп новости за системата на образованието у нас. Холограмни изображения на триизмерни обекти се движат на една от стените. В съседната стая момчета се упражняват на компютърни симулатори за леки и тежкотоварни автомобили. А звукозаписното студио приема талантливите изпълнители. Това беше голяма възможност за мен. Наистина доста години чаках за това и сега като мечтата ми се сбъдна просто... Невероятно. Училището разполага с цяла стая с принтери. Има и 3D скенер и принтер. Сканирали сме, само че сме пуснали много малко да не изходваме материал. Това е нашия шофьор. Този UV принтер може да печати върху всякакъв материал, върху дърво, върху стъкло, върху керамика. Промените са след спечелен проект на МОН за STEM център. Използвали ги предимно за техниката. В строителните дейности участвали служителите на училището, разказва директорът му. Сега над 20 деца пътуват от София до Своге, за да учат там. Чувам, че нали, това поколение няма интереси. Не е така. Може би нали, процента да не е много голям, но си заслужава за тези, които наистина имат много възможности за много по-голяма информация от това, което сме имали ние преди години, имат много така сериозни интереси. Заради те си заслужава, защото те ще бъдат хората, които ще дърпат развитието на обществото по-нататък. Интерактивен под следи нашите движения. Програмиране от ученици и техните учители. Излизайки от училище, те ще имат самочувствието за една много по-добра реализация, отивайки в съответните фирми, компании. Не си ли преценяте, че вече трудно ще отворят учебника? Аз смятам, че да, има го това нещо, но не е чак в такава степен, защото имат наистина възможността да бъдат много по-добре информирани и знаещи от нашето поколение. Глобалните промени в икономиката, свързаността, технологиите, дигитализацията, демографските процеси поставят своите изисквания пред системите на образованието. Нужно е формиране на нови и надграждане на съществуващи знания и умения, сочат от Института за изследвания в образованието. Какво е за вас образование? Бъдеще. Съвременните будители имат важната роля да градят основите на знанието, а с него и морала, ценностите, добродетелите, учениците си. Във времена на телефони и социални мрежи децата да бъдат не потребители, а създатели на съдържание. И с подходящите методи и условия, заедно да погледнат към бъдещето.